За първи път бях шокиран от такава бормашина. Тя може да пробие стандартен гладък отвор директно върху стоманената плоча за по-малко от 20 секунди. При пробиване с обикновени свредла, стоманената плоча ще се напука, а стъклото ще се счупи на парчета, ако не внимавате. Тази нова бормашина с квадратни канали е суперзвезда в индустрията за пробиване. Дизайнът на оголемени спирални канали, прецизно позициониране и висока скорост на пробиване. Тя съчетава предимствата на различни свредла, като ексцентрични свредла и обикновени кръстосани свредла. Можете да пробивате дупки навсякъде. Можете да пробивате дупки в неръждаема стомана 304 и стоманени плочи. Можете да пробивате дупки в стъкло. Можете да пробивате дупки в гофрирани тухли и червени тухли. Можете да пробивате дупки в центъра на такива дебели квадратни тръби. Пробиване на отвори в бетон. Пробиването на отвори в стоманена плоча с дебелина 1 см може да се извърши и наведнъж. Пробиване на множество отвори в плътни плочки. Прецизно пробиване на отвори в медни кранове. Къмпингуване, изграждане на вили и пробиване на отвори в дърво. Пробиването на отвори в мраморни кухненски плотове е лесно. Месинг плюс стоманена плоча. Панта 304 плюс бетон с камъчета също може да се пробие до дъното. Пробиване на отвори в чугун с конусни зъбни колела. Пробиване на отвори в квадратни тръби от неръждаема стомана 304. Пробиване на отвори в дебела рамка на легло от масивно дърво. Пробиване на отвори на случайен принцип в стоманени плочи с дебелина 2 см. Обикновените свредла ще се изкривят след пробиване на 3 отвора, но това свредло може да пробие 200 отвора непрекъснато, без да спира и да причинява повреди. Използвайте го по време на строителство или декорация и ефективността ще се удвои. Сега цената е ниска, а съотношението цена-качество е изключително високо. Не е преувеличено да се каже, че е лидер в областта на пробиването. Персоналът по поддръжката, който често пробива отвори в порцелан, не бива да го пропуска.